Колко добре започват новата година зрелостниците. Нека да проверим. Как се казваш? Борис. Александър. Сега ще ти задам 4 много лесни въпросчета. Ако отговориш правилно на 3-4 въпроса, печелиш безплатен абонамент за приложението Пищова. Кой е авторът на Цизмол? Пенчо Славиков. Верен отговор. С кой континент Европа граничи на юг? С Африка. Верен отговор. Коя част на речта изразява действие? Точно така. Коя е най-дългата река в България? Река Искър. Точно така. Коя част на растението отговаря за фотосинтезата? Листата. Точно така. От кои продукти има нужда растението при фотосинтеза? Въглероден диоксид, слънчева светлина. Слънчева светлина и още нещо. Има нужда от вода. Коя е най-малката държава в света? Ватикан. Страхотен си. Познават 3-4 въпроса. Това беше страхотно представяне. Печелиш си безплатен абонамент за приложението. Печелиш си безплатен абонамент за приложението Пищова. Знаеш ли нещо въобще за това приложение? Не съм запознат. Той е с образователна цел. Ще ти помогне за бъдещи изпити в подготовката за сегашни тестове. Не чакай последния момент. Изтегли приложението Пищова от линка.